Пинокио. Много отдавна, в едно малко градче, живеел стар майстор на играчки на име Джепето. Той правил дървени играчки и ги продавал. Всички деца обичали красивите шарени играчки. Джепето си мечтал да има собствено дете. Днес ще направя красиво дървено човече, което ще отгледам като свое дете. Джепето отишъл да търси хубаво дърво в гората и скоро намерил малко борово трупче. Аха! Точно това е дървото, което търсих! Джепето взел дървото, метнал го на гърба си и го отнесъл у дома си. Сложил го на масата и започнал да дялка. С ръчните си ръце изваял парчето дърво в малка фигурка. Първо издялкал главата, а после ръцете и краката. Джепето най-после завършил хубавата дървена марионетка. О, какво красиво момченце направих! Напомняш ми на моето детство, синко. Аз никога няма да те продам. Ще те нарека Пинокио, сине мой. Дошла нощта. Джепето си легнал с Пинокио до себе си. Джепето заспал дълбоко, защото бил уморен от тежката работа през деня. Изведнъж се появила една фея. Джепето, със своите красиви играчки ти си направил много деца щастливи. Аз ще те възнаградя за твоята работа със специален дар. Феята махнала с вълшебната си пръчка на Пинокио и каква изненада! Марионетката започнала да се движи сама. Момчето скочило от леглото и почтително се поклонило на феята. Благодаря ти, фео! Ти ми вдъхна живот! Сега мога да ходя, мога да танцувам! Да, приятелю мой, сега ти си жив! Затова трябва да си добро дете! Не притеснявай баща си и винаги го слушай! Ако докажеш, че си добро дете, аз ще ти дам специален дар! О, наистина ли? Аз винаги ще слушам баща си. Шш, баща ти спи. Не го буди. Изненадай го на сутринта. Когато Джепето се събудил на сутринта, той видял Пинокио да седи до него, да го гледа и да мига с очи. Боже мой, марионетката ми е жива. Моят Пинокио е жив. Да, татко. Аз съм жив! Джепето прегърнал Пинокио. Не мога да повярвам! Не съм бил толкова щастлив! Джепето и Пинокио заживели щастливо заедно. Дошло време Пинокио да тръгне на училище. Татко, достатъчно съм голям да ходя на училище, както другите деца. Моля те, купи ми книги и моли ви! Разбира се, ще ги купим съвсем скоро. Джепето нямал достатъчно пари за книги и моливи, затова продал единственото си пълто и дал парите на Пинокио. Но, татко, къде ти е пълтото? О, ами днес не го облякох. Прекалено е старо и прокъсано. Вече не ми харесва. Върви, скъпи синко. Учи добре, за да се гордея с теб. Благодаря ти, татко. Довиждане. До скоро. Пинокио тръгнал на училище щастлив. По пътя си разглеждал хората, магазините и пазарите. Изведнъж видял да се събират хора. Бавно си проправил път напред, за да разбере какво става. Там видял голяма шарена палатка. Това била циркова шатра. На входа и стоял клоун. Пинокио се канал да влезе, когато клоунът го спрял. Никой не може да влезе без билет. Пинокио помислил малко и извадил парите, които баща му дал. Вземи тези пари и ми дай билет. Клоунът му дал билет и Пинокио влязъл развълнуван в цирка. Фокусник правил магическо представление, а една мечка карала колело. Пинокио бил запленен. О, какво невероятно място е това! Директорът на цирка го видял отдалеч. Нима, това е жива марионетка! Аз ще го хвана и ще го накарам да участва в цирка ми. Така няма да плащам на кукловоди за куклен театър. Щом представлението свършило, той попречил на Пинокио да излезе. Не си тръгвай още. Ти ще бъдеш част от цирка, жива марионетко.
Пуснете ме! Трябва да отида на училище! А защо дойде на цирк, вместо да идеш на училище, а? Съжалявам, излъгах баща си. Той ми даде пари за учебници, а аз ги похарчих, за да си купя билет. Повече няма да правя така. Моля ви, пуснете ме! Върви и бъди добро момче! И вече никога не лъжи баща си! Директорът му дал 5 златни монети, за да си купи учебници. О, благодаря ви! Вие сте толкова мил и щедър! Пинокио взел монетите си и тръгнал щастлив. Докато вървял, един лукав котарак и една алчна лисица видели златните монети в ръката му и го спрели. Дървено момченце, на къде си се разбързал така? Отивам на пазара да си купя учебници. Учебници? Защо не си купиш сандвичи и... И млечен сладолет. И след това може да си ги разделиш с нас. Аз нямам толкова много пари. Момчето изглежда глупаво. Може да го оберем. Имаш, разбира се. Имаш 5 златни монети и ако ги посадиш, ще израсне дърво с пари. О, нима това е възможно? Да, разбира се. Ела с мен. Аз ще ти покажа хубаво място да посадиш тези монети. Пинокио им повярвал и последвал котарака и лисицата. Лисицата обаче избягала без никой да я види. След като повървели, стигнали до една ферма. Аз мисля, че тук е подходящото място. Пинокио изкопал дълбока дупка, бързо пуснал монетите в дупката и я запълнил с пръст. Сега ще порасне дърво и ще мога да си купя учебници, както и полтоса татко. А на вас ще купя много сандвичи и млечен сладолет. Глупак такъв! Махай се! Тези монети са мои! Мяу! В страха си Пинокио стъпил назад и паднал в дълбока яма. Коте! Коте, помогни ми! Някой да ми помогне! Ямата била капан, направен от лисицата. Ти още си мислиш, че аз смятам да ти помогна? Глупак! Котаракът и лисицата извадили монетите от дупката и избягали. Оставили Пинокио сам самичък. Какво направих? Доверих се на лоши хора. Не послушах баща си и котаракът и лисицата ме измамиха. Заслужавам си го. Изведнъж се появила феята. Какво стана, Пинокио? Как падна в тази яма? Аз щях да си купя учебници, но 2 лукави животни ме хванаха и ме хвърлиха в дупката и ми откраднаха златните монети. Щом казал това, носът му започнал да расте все повече и повече. Какво става с носа ми? Защо порасна толкова? Защото ти ме излъга, носът ти ще расте все повече с всяка лъжа, която казваш. Пинокио се засрамил и разказал истината на феята. Щом започнал да си признава, носът му започнал да се смалява. След като си призна истината, аз ще те освободя, за да се прибереш при баща си. Феята махнала с вълшебната пръчица към Пинокио и той излетял от дупката. Благодаря ти, скъпа фея! Бог да те благослови! Бъди добро, момче! Никога повече не лъжи! Пинокио тръгнал към дома си. По пътя срещнал своя приятел Ромео. Чакай, Пинокио, чакай! За къде си се забързал толкова? Ела с мен! Аз отивам в страната на играчките! В страна на играчките? Къде е и защо трябва да ходя там? Там е пълно с играчки, сладкиши и шоколад. Няма родители да ти се карат. Никой не ти прекъсва игрите и няма учение. Звучи страхотно. Да вървим. Пинокио тръгнал с приятеля си към страната на играчките. Там Пинокио и Ромео започнали да ядат сладкиши, да си играят и да се забавляват. И останали много дни наред. Един ден Пинокио усетил нещо странно, че тялото му започва да се променя. Пораснали му опашка и дълги уши като на магаре. Какво става с мен? Има нещо нередно в това място. В
далечината видял човек с магарешка каручка. По-бързо! Ще ви продавам на пазара, глупаци! Пинокио осъзнал, че това било капан. Страната на играчките се управлявала от зъл търговец на магарета. Той подмамвал децата с лакомства и играчки и ги превръщал в магарета, които продавал на пазара. Пинокио избягал оттам колкото може по-бързо. Когато стигнал на пазара, дочул хората да говорят. Ти чули за Джепето? Претърсил цялото градче за сина си, но не го намерил. Затова отплавал да го търси в морето. Да, чух, че лодката потънала при буря. Колко тъжно! Като чул това, Пинокио се почувствал много тъжен и виновен. Изтичал и скочил в морето, без да се страхува, че ще се удави. Щом загърбил егоизма си, Пинокио отново се превърнал в обикновено дете. Вече нямал опашка и дълги уши. Тъй като бил от дърво, той можел да плува. Плувал без да знае на къде отива. Щом стигнал средата на морето, една голяма уста се появила и го погълнала. Това бил голям кит. А, къде съм? Толкова е тъмно. О, татко, какво направих? Да можех да те видя още веднъж. Разбира се, синко. Аз винаги съм до теб. Татко! Пинокио! Баща и син се прегърнали. Съжалявам, татко. Излъгах те и похарчих парите, за да гледам цирк. И Пинокио му разказал цялата си история. Всичко е наред, синко. Прощавам ти. Сега трябва да избягаме от тук. Но как? Татко, ти имаш кибрит, нали? Да. А тук е пълно с отломки от разбити кораби. Да, палех си огън и готвех рибите, които китът поглъща. Така останах жив толкова време. Добре, тогава трябва да запалим огън от всички дървета в стомаха му. Пушекът ще достигне до гърлото и носа му. Страхотна идея, Пинокио. Трябваше да се сетя по-рано. Събрали голяма купчина дърва и я запалили. От огъня се вдигнали големи пламъци и гъст дим. Китът започнал да усеща парене вътре в стомаха си. Той се закашлял и изплюл Джепето и Пинокио. Двамата доплували до брега. Пинокио, ти ни спаси! Аз съм твой син. Мой дълг е да те пазя. Гордея се с теб. В този момент се появила феята. Пинокио, ти най-после доказа, че наистина си добър син. Ти спаси баща си. Както ти обещах преди, аз ще ти дам специален дар. Феята размахала вълшебната пръчка над Пинокио. Ага, нещо тупти. А и кожата ми. Превърнал съм се в човек. Сърцето ми бие. О, феё, ти ме дари със син. Благодаря ти за добротата. Това е за добрата ти работа. Ако човек върши добри дела, Вселената няма да закъснее и ще го благослови. От този ден Пинокио и Джепето заживели щастливи и правили още по-красиви играчки за децата.